да се случват. Но така или иначе има данни, нали, вече. След като това е част от нашата история, може би трябва така по някакъв начин да е записано някъде. И предлагам да чуем отново госпожа Димитрина Атанасова, как пък нейната съдба така се е превъртяла през тези събития. От свидетел на чужди нещастия през 1951 година, малко по-късно, Димитрина Атанасова сама става потърпевша. Моят съпруг много го гонеше властта, поради това, че той като млад е бил доброволец на Стамболийски. Земеделец. И много говореше за него и много го гонеха за тия думи, които той ги разгласяше, а той като че му беше гордо, нали, да разберат комунистите Стамболийски какъв е бил. Той е бил доброволец като млад при него. Аз не знаех, че той ще бъде арестуван и ще бъде в Белене изпратен. Най-напред писаха едно писмо, аз колкото знам от съда, защото комунистите съобщават на съдията, съдията набляга мене, писаха едно писмо и това писмо, той като си дойде ми каза, че викали са го и ме дума, какво ще правиш? Не знам къде ще ме изпратят. И аз отидох в милицията при началника. Костов ли? Се казваш тогава, колкото се спомням. Монев имаше един. И спрях това писмо. Какво беше това писмо? Какво пишеше в него? Това писмо, аз не съм го чела, това писмо го гонят, че той беше занайчи, спря занаята и остава безработен. Гонят го като безработен вече. Това коя година е? Това е 58-59 година. Така, 58 година иска да работи вече в предприятие, не е на частно, като занаятчия. Така. Той работи, но не за много време, докато направи кадозите на Вимпром. Те са големи. Той е единствения тук, който може да работи тия кадози. След това, след като напусна той от там вече, нали, превърша с Вимпром, остава безработен. Не съм мина много време. Не съм мина много време. Същата година, 58-ма, ме извика съдията и ми каза: Димитринке, трябва да си подадеш дело за развод. Мене ма наблягат и аз ти казвам на теб, защото ви ще бъдете разведени, но пак ще си бъдете наедно. Няма да сте разделени отделно. Заведах делото. Добре, аз това не го разбирам. Сега как ви казва съдията, разведете се и ви го слушате. Така ли ставаше в уния години? Да. Ако не го послушате, какво ще стане? Ами, той отгоре му налагат. Налагат му от друго място. По какви причини според вас трябваше да се разведете? Какво ви обясни съдията? Ами по какви причини, че той е безработен. Тогава безработните се интелирваха. Интернирваха се? Да. Тогава безработните се интелирваха. И по какви причини него го закараха в Белене, като безработен ли? Като безработен. А причината да се разведете каква е всъщност? Така вие да нямате нищо общо с човек, който е изпратен в Белене, така ли? Един вид да се запази вашето име. Причината, това, аз имам 4 деца, неравен брак.
така се изразиха. Голямата ни разлика, казаха, неравен брак. И пък имам деца. Дали ми сключила съм брак, даже кмета ми беше свидетел по брачното, пане от Кършев. Ми беше свидетел и в съвета имаше една Любка чиновничка, които ми станаха свидетели при сключването на брак. Изведнъж чиновниците решават, че вашия брак е неравен и трябва да се разведете. Така ли стана работа? Така ми каза съдията, трябва да се разведете и си подадах делото. Подадах си делото, то се гледаше Ямбол, окръжния съд. Мирко Рамбаков ми гледа делото. И след като се разведах, разведах се през януари. Значи 58 година заведах делото. 59-та януари месец приключи делото. След като приключи делото, изчаква се там срок около 14 дни да влезе в сила. Мина този срок и не са мина дни, на 2 февруари го вземат. 59-та година вече. 59-та година. Обаче, като го взимаха, аз се връщам на обед, през обедната почивка вкъщи. Децата бяха вкъщи, ми викат, татко го взимаха. Къде, що и за къде, не зная. Кога разбрахте, че е в Белене? Аз получих, той като го интелираха, аз получих писмо от него. И така разбрах, че той е там, за което той искаше едни обувки да ми ги направя и да му ги изпратя. Обаче в това колече абсолютно нищо не пратих друго, освен обувките, защото ми викаха, ако аз се интересувам много за него и държа кореспонденция, ще бъде и аз интелирана. Сега аз разбирам, че той е бил интерниран като безработен, а всъщност истинската причина е, че е бил опозиционер, така да го наречем, като привърженик на земеделците. Така ли е според вас? Има ли такъв политически мотив? Много и той сина ще каже и за други, които е говорил. Не само за Стамбулийски. Живко ще каже. Тоест 58-9 година той продължаваше да говори и да възхвалява Стамбулийски. Да. Все да говори за него и за друг. Рухчов ли беше? И за него все непрекъснато говореше. Нищо никой не го спираше. Арестуват го, пуснат го, той продължава да говори се за тях, да разберат Стамбулийски какъв човек е бил той през тогава. Какво се случи по-нататък? Как разбрахте, че е починал съпруга ви? По-нататък, след като го взимаха на 2 февруари 59-та година, 59-та година срещам един квартален милиционер. Той ми каза, че мъжа ви почина. Коя година? 60-та година почина. Да. Почина. Казал ви е кварталния милиционер. А как е починал, разбрахте ли? Ами колкото в смъртният акт пише скрилоза. Какво значи това? Ами артерия скрилоза. Така. Склероза. Така. Това беше на колко години тогава? На колко години? 59 ли ще е бил. След като разбрах, че е починал, отидох в съвета, вземах смъртният акт и ще действам за пенсия. Обаче
Не можах да взема, след като не са ми изпратили неговите документи, там където той има книжка, военна книжка, и без всякакви данни аз не можах да събера нито стаж, нито доказателства. Децата съм ги отгледала без пенсия. Вие искахте пенсия за децата, но документите на съпруга ви се изгубиха в крайна сметка. Вие нямате документи. Бяха в него. В него. Получихте ли нещо от тях? Нищо не сме получили и заради това, като не зная къде е служил, какво е, що е, за къде, нищо не вземах. Не вземах пенсия за децата. 4 деца сте имали? Без пенсия. Съм ги отгледала. Живко, аз сега всъщност разбирам твоя антикомунизъм, когато така историческите превратности са променили личната съдба на човека, може би ги усеща по-ясно. Ти колко годишен беше, когато се случиха тия неща с баща ти? Помниш ли го? Бях заедно с баща ми. Имаше тогава една кръчма, която се казваше Касапска среща. Бяхме заедно и той разказваше вицови на маста. Вица беше за Хрущов, къде държи гребенчето. И тогава Хрущов, той нямаше коса. Да кажем за тия, които не го познават, не са го виждали на снимка. Той ръководител беше на Съветския съюз. И тогава бяха събитията, кубинските събития. Тоест, това са били общо взето причините да бъде той арестуван. В момента, когато го арестуваха, беше заедно с мене, арестуваха ме, закараха ме в Околийското. Тоест в Касапска среща са го арестувала? В Касапска среща ме арестуваха. И теб ли? Мене вземаха двамата. Си на 6 години. Да, закараха на Околийското, аз пак при дежурния на неговото легло. На странта мен ме заведаха в къщи, заедно с баща ми, и той се събра нещата. И го върнаха. И те го задържаха. И замина. Че няма да го видя. Това каза на мене. През лятото на 1959 година концлагерът в Белене е официално закрит и бъчварят Желю Бъчваров е преместен в Ловеч на кариерата. Той е убит от бригадира, който е всъщност на него в лагера. На него са му давали всеки ден списък, кои хора трябва да бъдат унищожени. И тъй като той е доста силен, в кариерата от високо се е наложил да пуснат скала, която да го затисне. Точно при затискане на скалата, тогава се е убит. Това ти го разказаха други там затворници. Разказа ми го лично брат ми, който е почина. Той ми го каза, защото той беше много добре. Но той го научил от кого? От тези, които са били в лагера. Защото след лагера 62-а бил всъщност разпуснат и имал доста тогава и от Сливен. То от Сливен имаше Михаил Бушев, брат му, и той там лежи. След това и на Богдана Карадоча, баща. Някакви документи по-късно намерили? Ти се занимаваш с това да издирваш истината за този период? Тъй като мен ме завари 89-та ме завари в Либия и аз много често кореспондирах с Румяна Озунова и с Васил. Кореспондирах с Свободна Европа и в един момент те ми изпратя списъка за 147 убити в лагерите на смъртта. Този списък в него видях и името на баща ми. Така, всъщност репресиите срещу противниците на властта, реални или набедени, продължават почти до края на комунистическия режим, макар че формите поумекват. И не само срещу противниците, ние, примерно, които